12-я събор на приятелите на Русия ще се проведе в събота на язовир Копринка. Съборът е организиран по традиция от Национално движение Русофили. Съорганизатор е община Казанлък. Очаква се на събитието да присъстват между 10 и 12 хиляди души. Поканени са и представители на политически партии, съобщи пред журналисти Антон Тончев, заместник-председател на движението. Събора възникла като инициатива на работилите в Коми, българи. Знаете, там имаше български предприятия по добив на дървесина и беше първоначално като земляческа среща. По-късно той се разрасна като среща на приятели на Русия, на хора, които изпитват симпатии към Русия, към руската култура и духовност, към връзките исторически на България с Русия. Официалното откриване ще бъде от 13 часа. По-различното тази година е Националния фестивал за поезия, песен и танци за деца от предучилищна възраст и ученици до 12-ти клас. Заключителният етап на фестивала ще се проведе в читалище Искра. Тази година, свързано с събора, е и заключителният етап на фестивала срещу учащата се младеж, който ще се проведе утре в читалище Искра в град Казанлък от 11 часа. Лауреатите от този фестивал ще участват и в програмата на фестивала, на събора, прощайте, която започва в събота 5 септември от 9 часа и ще продължи до 19 часа. Сред участниците в програмата на събора ще са Бисер Киров, квартет Славей и тримата тенори.